Никога не е късно да бъдеш добър и това, което си се научил, да го даваш на хората и да помагаш. Излязах малко сутринта, понеже имам работа тук до една банка, трябва да отида. И на пазара един възрастен човек ме спира и вика: момче, извинявам се, може да ми видиш малко телефона, че по Viber не мога да се свържа с дъщеря си, вика, в Америка. Взех аз телефона, ама той някакъв измислен модел, не разбрах какъв е. Влязах в сеттингс, настройки, видях нали всичко как е, усилване и така нататък. Набрах ми се работи. Но той по Viber иска. Айде влизаме в Viber. Запомня го като контакт, нали, излезе при мене и всичко е там наред, прозвънках си, нали, звъннах му, звън на телефона, всичко, човека толкова щастлив и викам: благодаря ти за това, че ми викаш момче. Той сравнение с мене си, да. И толкова неудобно, извинявай, че те забавях от времето, моля те се, кажи ми какво ти дължа. Викам: глупости ти, добре ли си? Какво ми дължиш? Така че, приятели, винаги можеш да дадеш в екстра ситуация, когато не очакваш на някое нещо, което наистина ти го знаеш, ти го разбираш, и да помагаш така, че човек се чувства удовлетворен. Нека ви кажа, една дебела книга казва: по-блаженно е да дава човек, отколкото да получава. Да получаваш, всеки вижда, всеки му е хубаво, нали? Обаче, според едни принципи, явно по-блажен е човек, когато наистина дава, когато си като река, когато текат нещата от тебе. Да, може да е един телефон да оправиш, може да е нещо друго, но ние имаме, докато сме живи на тази земя, какво да дадем, на кой да дадем, как да го дадем. Така че ако знаеш да правиш добро, а не го правиш, същата тая дебела книга казва, че е грях. Така че, знаеш ли да правиш добро, прави го. Независимо, че не печелиш, независимо, че губиш време. Защо? Защото ние не правим добро, защото трябва, а защото просто сме такива. Ти не помагаш на хората, защото трябва, а защото просто естеството ти е такова да даваш, да правиш неща, да мислиш добрини. И както искам да ви кажа, злото може да еволюира и да расте, по същия начин и доброто може да еволюира и то да расте. Така че то не стои на едно място, то се развива. Така че това исках да ви кажа тази сутрин. Добрината, която е вътре в нас, ние крити, ние пазети, ние дръжти по складовете, в мазата на тавана, заключена. Може да е прегръдка, усмивка, телефонно обаждане. Винаги има какво да дадеш. Какво да дадеш на човек, който има нужда, а край нас е пълно с хора с нужди. Може да не са физически, може да са емоционални, може да помогнеш на някой емоционално, може да си в една, да речем, лоша атмосфера или нажежена атмосфера, ти да влезеш и с твоето присъствие да внесеш мир, да си миротворец в една атмосфера на къвги, да речем, или на раздори, ти да успокоиш нещата. Разбирате ли кое е ценното? Имаме го това нещо, нека ни го крием като народ. Ние сме добър народ. Има и лоши, има и всякакви хора. Аз избирам да бъда от добрите. Избирам да дам той, което наистина имаш, и го раздаваш. Сееш го. Сееш, вадиш от семената на сърцето си, това, което си сложил вътре, това сееш. Ако си слагал добрина, ако си култивирал това сърце, от него ще вариш тия неща и тези неща ще сееш. Това ще ги даваш. Айде, че май видеото стана дълго. Деня ми тръгва. Добре тръгва деня ми. Чао и успешен ден.